Медицински комплекс Доктор Щерев вече 27 години помага на двойките с репродуктивни проблеми да достигнат до така желаната бременност. Дейността на болницата започва като пионер в асистираните репродуктивни техники, а днес комплексът е един от най-модерните центрове, където се предлага цялостна грижа за женското и семейното здраве. Стремежа си да създава все повече радост, екипът на доцента Атанас Щерев разработи дарителската програма Optima X, чиято цел е да разясни каква е процедурата за даряване на яйцеклетки. Тя цели да подкрепи двойките за сбъдване на тяхната мечта да станат родители. Вижте какво казаха координаторите на програмата Мария Караилиева и Жанета Лазова за това към кого е насочена тази важна инициатива. За първи път ексклузивно, специално за зрителите на Кариера, донор на яйцеклетки ще сподели своята трогателна история относно процедурата по даряване. Официалната статистика посочва, че в България повече от 250 000 двойки имат репродуктивни проблеми. При около 40 000 от случаите, единственият шанс за успешно забременяване е именно чрез дарителска яйцеклетка. Но нито нуждаещите са добре информирани за стъпките, които да предприемат, нито пък има достатъчно дарители на яйцеклетки. Едва напоследък започна да се повишава информираността в обществото по темата. Хората, които не разполагат с нужната информация, не търсят специалисти в областта на репродуктивните технологии и изпускат последната си възможност да разрешат своя проблем и да достигнат до така желаната бременност. Все повече млади жени са с диагноза преждевременна менопауза и техният единствен шанс за постигане на бременност е именно дарителската яйцеклетка. Също така има и жени, чието яйчници продуцират малко на брой или негодни за оплождане яйцеклетки въпреки стимулацията. При тях това води до неуспех по процедурите по асистирана репродукция. Не на последно място остават и пациентки с наследствени заболявания, както и жени преминали химио- или лъчетерапия. Важно е да отбележа, че при наличие на по-голям брой качествени ембриони ще ви бъде предложено тяхното замразяване и съхранение за определен период от време. Подборът на дарители на яйцеклетки се извършва само от лицензирани инвитро центрове, чиято дейност се контролира от Изпълнителна агенция по трансплантация. Критериите са следните. Възрастта трябва да бъде между 18 и 34 години при неродствено и между 18 и 38 години при родствено даряване. Също така, дарителят на яйцеклетки трябва да има поне едно живородено дете. Броят на дарителите обаче е крайно недостатъчен поради липса на информираност в обществото. Тук искам да успокоя дарителите на яйцеклетки, като им кажа каква е процедурата. След преминаване на консултация при нас с координаторите на програмата, жената кандидат за дарител се насочва към лекар за общ медицински преглед и пълен набор от гинекологични, хормонални, серологични и генетични изследвания. След набавянето на тези изследвания и документи, се налага дарителят на яйцеклетки да посещава клиниката няколко пъти за извършване на ултразвукови прегледи и проследяване нивата на определени хормони до деня на назначаване на пункцията. Стимулацията започва от втория или от третия ден на менструалния цикъл и продължава от 10 до 14 дни. Доктор Петя Андреева е отговорно лице за дейностите по асистирана репродукция в медицински комплекс Доктор Щерев. Тя ще разкаже за успеваемостта на инвитро процедурите, при които се използват дарителски яйцеклетки. Тези пациентки се подлагат на стимулация, като за инвитро оплождане, стимулират се яйчниците, прилага се контролирана овариална хиперстимулация, при която се развиват между 5 и 15 фоликула и се извличат между 5 и повече от 5 яйцеклетки. Тези яйцеклетки се даряват на жената реципиент, която е включена в програмата. По отношение на реципиентската двойка или реципиентската жена, нейната подготовка включва подготовка на маточната лигавица с перорални таблетки, хормонални, така че да се подготви ендометриума или маточната кухина, за да може да възприеме получения ембрион. Според наредба 28 от 2008 година, даряването на яйцеклетки е абсолютно анонимно, т.е. жената реципиент не познава донорката на яйцеклетки. Тя може да знае за нея, че отговаря на критериите, кръвна група, височина, цвят на очите, но нищо повече не може да знае за нея. Стимулираната жена, донорка на яйцеклетки, се подготвя с кръвни изследвания, хормонални изследвания, минава консултация с анестезиолог
и под анестезия и ултразвуков контрол се извличат яйцеклетките в операционна. Пунктират се яичниците със специална за целта игла за полуция на яичниците. Извлича се съдържимото от фоликулите и се предава на ембриолозите. Те установяват наличието на яйцеклетки и ги прибират в подходящи условия за целта. В същия ден съпруга на реципиентката отделя материал, сперма, с която се опложат яйцеклетките на донор. Като от момента на отделяне на яйцеклетките, те носят вече името на реципиента, жената, която се нуждае от тези яйцеклетки. Като това е регламентирано в закона, с предварително подписана нотариално заверена декларация от страна на донорката. Успеваемостта на тази процедура е над 50%, бих казал между 50 и 100%. Тези жени забременяват в много по-голям процент, дори от жените, които се нуждаят от инвитро и забременяват за собствени яйцеклетки. Причината е, че се работи с яйцеклетки на жени с доказана оплодителна способност. Това са жени с родено дете, те нямат проблеми и тези яйцеклетки са абсолютно нормални и дават висок процент успеваемост. Юлия Зараджийска е майка на три деца, но когато разбира колко много жени в България не могат да изпитат радостта от майчинството, решава да помогне. Тя се свързва с координаторите на програмата, за да разбере какви са условията да дари яйцеклетки. Остава очарована и изненадана от топлото посрещане от екипа на доцент Щерев. Нищо не знаех преди задаряването на яйцеклетки. В последствие разбрах от медии, че много жени се нуждаят от донорска яйцеклетка, а дарителите са много малко. И реших и аз да помогна и да се запиша в програмата OptimaX. Прочетох статистиката, колко много двойки се нуждаят от дарителска яйцеклетка, а колко малко дарители има. Мотивите ми бяха да помогна. Първият мотив и най-важен, искам да помогна и разбрах колко много жени се нуждаят от донорска яйцеклетка. И реших, че аз ще бъда една от тези, които помагат. Когато отидох в медицински комплекс доктор Щерев, бях леко притеснена. Запознах се с координаторите на болницата Мария и Жана, които много топло ме посрещнаха, много ми помогнаха, обясняваха ми всяка следваща стъпка и аз ставах все по-сигурна и по-сигурна какво правя. Няма болка при самата стимулация, няма болка при пункцията, защото тя е с една краткотрайна пълна упойка. Аз наистина чувствах емоциите на другата жена, която знам, че чака мен, чака аз да отида, да даря, за да се случи нейното чудо. Смесени чувства, малко притеснение, но щастието надделяваше определено. И след като се събудих и ми казаха, че всичко е минало успешно, бях много, много, много щастлива. След като видях Мария, тя беше до мене постоянно и ми държеше ръката. Наистина тогава вече не се притеснявах. Усещането след като дарих беше неописуемо, не мога да го опиша. Трябва да се преживее, наистина. Много е хубаво да знаеш, че би направила една жена майка и че правиш нещо толкова добро. Това наистина е нещо много добро. Ако имам възможност, отново бих дарила яйцеклетки, без да се замисля и без вече да имам тези притеснения, които имах преди. Мили дами, погледнете вашето слънчице и си припомнете колко сте го чакали. Вече сте преминали през трепетните мигове, преди да зърнете двете чертички. Но представете си какво е усещането в сърцата на хилядите жени, които в продължение на много време поглеждат към теста отново и отново и не постигат радостта. А решение има. И вие сте част от него. Необходимо е само желание и малко смелост да дарим радост. Ние полагаме сериозни усилия за повишаване на обществената чувствителност по темата и предоставяме нужната информация. Всяка жена, която отговаря на посочените критерии и желая да помогне на нуждаеща се двойка, нека ни потърси, за да получи от нас нужните напътствия и подкрепа. Всяка жена заслужава да бъде майка.